А, хлебе, че вкусно. Благодарим. Големяват ти с очите така на моменти, което е разбираемо. Фанах шаран със сета колко. Посмали малко. Добре, любовта не към храната, а към музиката събира следващите ни гости преди 7 години. Мястото е сцената на Виенския камерен оркестър в австрийската столица. Той е сърбин, а тя българка. Той свири на чело, тя на цигулка. Зад гърба си имат концерти и турнета из целия свят. Снощи Марина Димитрова и Милан Каранович вдигнаха на крака публиката в София по време на коледния гала концерт, който препълни зала 1 на НДК. А сега са при нас и им казваме добре дошли. Как сте? Добър ден, благодарим за поканата. Щастливи сме да бъдем в най-обичаното ни сутрешно предаване, с което се събуждаме всяка сутрин във Виена. Сутрешното кафе и емоцията ни е много силна. Благодаря. Си гласовете ни във Виена се чувате. Европейска работа, докарахме го. Много ви благодарим за комплименти и ние се радваме, че сте при нас и ви хващаме, защото тази седмица сте тук, иначе се пътувате някъде. Много сме. Вчера добре ли ми на концерта? Фантастичен концерт. Пълна зала, 4000 души публика. Изправиха се на крака. Емоцията беше толкова силна. По-топла публика аз не съм срещала. Моите колеги бяха страшно впечатлени. Направихме един фантастичен подарък, предколеден подарък на българската публика и надявам се всички да са останали доволни. Моята емоция лично като българка да свира на българска сцена отново беше много силна. А ти, брате сърбине, доволен ли си от българската публика? Разбира се, вчера беше просто уникално всичко. Организацията и концерта и след концерта също. Да, и понеже наистина е препълнено, но това отново разбива мита, че в България всъщност няма афинитет към класическата музика. Не е така. Напълно. Хората обичат. Много. Променили са се, може би, вкусовете. Хората имат интерес към класическата музика, уважават нашето изкуство, което наистина е доста трудно, тежко понякога, но крайният резултат, тази емоция, тези силни чувства, това вдъхновение, което получаваме, наистина си заслужава. Ама хубаво, това вдъхновение обаче има много пъти. Марина си от актьорско семейство. Така е. Как стигна ти до цигулка? Защо не стана актриса? Имах и такива намерения, и такива желания. Моя дядо беше цигулар. И когато бях на 7 годишна възраст, родителите ми, майка ми всъщност, която е актриса, режисьор на дублажа, нейния глас е много разпознаваем, тя с музикалното ухо явно усетила, че имам и аз музикален слух. И Василка Сугарева, моята мама, да. И всъщност, моя първи учител беше дядо. Започнах така на шега с цигулката, но се влюбих в този прекрасен инструмент. И само година след започването да се занимавам с цигулка, спечелих първа награда на национален конкурс. И усещането, което аз получавам и това зареждане да съм на сцена, някак си определи пътя ми за напред. Ако ми позволиш, има един забележителен момент в твоето детство. Получаваш една необикновена цигулка. Абсолютно. Разкажи за това, защото ние вчера споменахме за човека, който е притежавал. Да, аз имам едно съкровище в къщи. Това е първата ми цигулка, половинка, на която аз започнах да свиря, която е била цигулка на големия български гениален цигулар Васко Абаджиев. За когато между другото вчера споменахме по повод на българска книга, която събира 50 успели българи в света в всяко едно отношение. И той, Васил Абаджиев, участва също там, разбира се. Да. Има той тъжна съдба. За съжаление, свършва не толкова бляска в неговия живот, но ти притежаваш неговата цигулка. Така е. Тя е била подарък на моя дядо от неговия баща. И всъщност това ми беше първата цигулка, с която аз започнах, на която аз започнах да свиря. И може би това предопредели пътя ми за напред. Това е много ценно, много ценен антиквариат в къщи, който винаги ще си го пазя и винаги си остава най-ценното нещо в живота. След музикалното училище си имала сериозен избор къде да отидеш да учиш. Ти си избрала Лондон. Защо? Аз получих стипендия. Един български професор, който за съжаление вече не е между нас, Ифран Иман, правеше всяко лято майсторски класове, докато аз бях още ученичка. Той ме покани в неговия клас, даде ми пълна стипендия и
аз реших просто да опитам на 18-19 години единствено дете в къщи, принцесата на мама и тате напусна дума, но не съжалявам, защото получих страхотна подготовка, страхотно образование в Лондон. И това беше голяма школа за мен. Понеже няколко пъти споменаваме майка ти, мисля, че е крайно време да я пуснем да се намеси и тя в разговора, защото за къде точно без така, нея? Точно така, Василка Сугарева. Това е за изненада. Аз съм една много щастлива и горда майка, защото съм благословена с истинско съкровище. Моята прекрасна дъщеря Марина е изключително добра. Много честна, много емоционална, всеотдайна, отговорна, нежна, грижовна, щедра. Всички качества, за които една майка мечтае. И Марина е, освен това, голям борец, защото тя още на 7 години беше посветена на цигулката. След което в музикалното училище и после в Лондон, докато следваше, и сега във Виена, тя продължава всеки ден достойно да се защитава и успява. Оказа се голям борец наистина и вече 13 години живее сама, далеч от нас, далеч от България, но печели. Печели успешно позиции в оркестри, конкурси, печели изяви, ангажименти и е много удовлетворена. Радвам се и на връзката им с Милан. Те са много щастливи двамата и излъчват обич, излъчват хармония, неразделни са. Един друг се зареждат, един друг се допълват и затова искам да им пожелая здраве и сили, защото се реализират в една от най-тежките професии. И освен това, вдъхновение и обич. Другото го могат. Много се развълнувах. Много емоционална изненада направихте. Наистина не очаквахме. Аз съм емоционален човек, но моята майка е моето вдъхновение. Наистина. Аз съм много свързана с семейството си и най-силната ми връзка е с мама, която е моят вдъхновител, моята сила, моята енергия, всичко. Ай, харесва зета. Какво толкова те развълнува? Чак ти се насълзиха очите. Да. Не съм знала, че такова нещо ще се случи и просто беше супер хубаво, какво е говорила. Да, защото ние не сме свикнали по принцип към тъщата, нали? Така се пада, отношението да е такова. Не знам, уважаваме тъщите, нали? Така е, разбира се. Много признава. Културни момчета, възпитани. Шегувам се. И сега какво стана с тебе? Отиде в Виена, за да българка да намериш. Това беше съвсем случайно. Смисъл, защото аз отидох да уча в колко бях на 18 години и не попаднах. Исках да учим в Виена и професор ми беше българин, Йон Чубайров, първият професор. И така научих български колко толкова и след това се запознах с нея в оркестър, Виенски камерен оркестър. И от тогава тръгнаха нещата. Ама чай са, ти като първо сте си били? Да, извиняй. Да, ти я срещаш, нали? Ние се срещнахме на първата репетиция, смисъл първата репетиция моята, поне аз съм от колко години съм. По-дълго време по-дълго съм в оркестра. Ти си бил домакина. Не пристига в един момент, да. Тя нова. Да, аз ги гледам, кое е той сега, тази новия член на оркестра. Да, но с цигулка в ръка. Така е, да. Но специално на начало, винаги, когато някой нов, винаги го анализираш как свири, какво е това от хората, които са вече по-дълго в оркестър, да. Разбира много се. Много дълго време ме наблюдаваше и проучваше. Така ли? Колко време наистина, докато в смисъл ти показа ли, че харе... Кога стана, така се казва, заварката по-български? Заварката не разбирам. В Виенския? Да. Не разбираш, това е много сложно. На немски не ми е удобно. Добре, кога се вече разбра, че сте влюбени един в друг или ти кога разбрах? Това беше по времето. Все пак не беше лесно. Това все пак е колежка. И някак си... Не е редно. Да, някак си смяташ, че аха, колега, но все пак живеехме много също наблизо. И така виждахме се на кафета и... Било описано. Кажи къде се запознахме всъщност, не на сцената, по време на репетициите или на концерта, точно, да. Ами след един от концертите на път за вкъщи в един и същи трамвай. Аз виждам голямата цигулка на спирката, качваме се от една и съща врата и той заговаря на български.
Аз, а ти какво си помисли в този? Аз так, няколко месеца преди това бях дошла, пристигнала в Виена, аз не знаех немски изобщо. И се притеснявах да общувам с хората. Нямах тази сигурност и смелост и не знаех на какъв език трябва да тръгна с него, да разговарям. И той каза, здрасти, как си, аз съм Милан. И това беше. На български голяма изненада. Трябваше ли ти време да се влюбиш в него или по-скоро в неговите музикантски умения? Аз наистина го харесах много визуално. Но но след като го чух как свири на чело, тогава вече наистина се влюбих. Нещата станаха окончателни. Абсолютно. Музиката наистина не хубаво да владееш поне един инструмент в този живот. Да. Майка ти каза, че това е една от най-трудните професии вашата. Така ли е? И въобще, кои са несгодите на музиканския живот, които вие усещате? Професията е трудна в смисъл, че трябва дисциплина, постоянство, ежедневна работа. Всеотдаен трябва да си. Абсолютно всеотдаен. Значи, първото, което трябва наистина да обичаш това, което правиш. Да обичаш музиката. Защото наистина пътят е труден, трънлив, но когато го правиш с любов, когато даваш цялата си енергия и наистина искаш да постигнеш големи резултати, да успееш, когато имаш цели, тогава нещата се получават. Не е лесно, наистина свързано е с много труд и с много работа. И както има една приказка на български, 99% труд и 1% талант трябва, за да се получат големите неща. Но пък има и смешни моменти, като този, който гледаме в момента. Това е един ваш концерт в Ефес беше, нали така? Да, в Турция. Да, Милан не участваше на този концерт, но аз съм там на първия пулт. Това беше един от интересните представения и концерти на оркестъра, защото това видео обиколи целия свят, всъщност. Да. Това кученце така защото... просто звук на класическа музика да си прилегне. Това е най-големият ми фен. Най-близкият. Най-близкият фен. Още на репетицията... Това кученце си живее там, вероятно. Но още на репетицията реши да се приближи до нас, да слуша още по-отблизо музиката. Изтеглиха го назад, за да не се оплашат колегите и да се подготвим за концерта. Но в началото на втората част, спокойно, тържествено, то си мина. Отпред цели оркестър седна и слуша цяла симфония от 45 минути. А, така, да. Вие сте много обичани, харесвани от публиката, аплодирани навсякъде, но все пак не ви ли дразни лекичко, че примерно ето с това видео, заради едно куче, получавате много по-голямо внимание, отколкото заради купищата работа, която сте свършили, вероятно, близко до самото съвършенство? Значи, това, че едно куче, едно животно оценява популяризира по интернет. Или популяризира. Съдба. Да опрем до кучето. Значи, ние... Което става повод да се заговори за Виенски камерен оркестър на някои места, на които не би се заговорил, ако не беше кучето. Така е, значи Виенски... Това е реалността. Все пак си обича Моцарт. Трябва да го вземете за рекламно лице. Това усмихнат. Отзад е диригент. А сега на къде е мила семейна двойка? Вие не сте женени. Още не сме. Смятате ли да се оженят? Сгодени сме и смятаме. Да, гледаме в тази посока. Още не сме решили точно кога и къде ще бъде, защото сега имаме малко организационна подготовка. Къде? Дали в Сърбия, дали в България или на неутрална територия Майката ми ти ли каза българи да си вземеш? Това големо мъкнене ще падне на роднини от една страна, до друга минава и граница, паспорт и... Тя ме предупреди, обаче то любовта не пита. Верно е. А в професионален план, нещо непосредствено, което ви предстои, за което бихте искали да споделите? Предстоят ни сега по празниците много концерти във Виена, коледни концерти. Аз съм също и солист на... Изявявам се, да кажем, в ролята на Андрей Рьо в женски вид. Изпълняваме с камерни групи в дворците във Виена, точно такава виенска класика, Штраус, Моцарт, музика. В началото на следващата година с камерни оркестър ни предстои турне в Канарските острови. Имаме много още ангажименти, пътувания. Постоянно сме в движение, свирим в прекрасни зали. Завиждаме ви. Живота ни е
разнообразен интерес е определен. Продължаваме ви да продължава да бъде така и да сте се така щастливи заедно. Благодаря ви. Да, и ние благодарим. Поздрави на Виена. И честит празник на всички именици днес. Да, мерси. Ех, де си какво хубаво преди, от някакви хубави хора идват на гости. А сега какво ще стане? Чакаме още хубави хора. Гледай за какво ти говоря. Айде.